От няколко дни работници на ВИК Бунар изграждат нови канализационни клонове по алеята на парка в хасковския квартал Куба. Те трябва да улавят дъждовната вода на няколко етапа, за да се избегнат наводненията по улиците Дунав и Габрово. Всички знаем, последното наводнение, мисля, че беше от 1 или 2 юли това лято, където бяха наводнени коли, приземни етажи на къщите, което е абсолютно неприятно за живущите там. С решение на Общински съвет са отпуснати над 200 000 лева. В момента поръчката е стартирана, работи се, надяваме се този проблем да бъде решен. На проблемния участък е предвидено още монтиране на стоманена тръба Фи-1000 за хоризонтално сондиране под улица Дунав, напречни дъждоприемни решетки, както и събирателни ревизионни шахти. Дори днес съм изпратил надзорът и ВИК инженера на общината, инженерата Ушанова, да ми докладва как върви обекта. Никола Димитров още помни ужаса от наводнението след проливния дъжд в началото на юни тази година. Водата беше 2 метра нивото и всичко долу беше, мазето беше пълно изцяло. Сумата не съм изчислял, но доста голяма, някъде около 10 000 лева може би всичко, защото мебели, техника имахме, долу имам парно с електроники, всичко отиде на кино, мазилки, сменене, долу подове, бе всичко наново са направи, за да може да се употребява, защото все пак е жилищна площ. Мъжът се надява, не накрая проблема тук да бъде решен. Всичко се получава от пътя. Де факто се получава един бент, който не може да премине водата и се получава язовир. Основно правят една шахта, която да изведе водата от тук, от другия край на пътя. Сега, ако това нещо стане сполучливо, ще има добър ефект. Ако не стане сполучливо, вече ще видим. На това ще покажа бъдеще. От фирмата изпълнител обясниха, че проектът предвижда всички тръби да се свържат към един от главните колектори на града, който се зауства в река Хасковска.